Здравейте с предаването за Алианса НАТО 2006. Днес в програмата ще видите как се сътрудничат партньорите от НАТО, България и Турция, какво е наследството на Мустафа Кемал Ататюрк и как турската отбранителна промишленост може да се включи в модернизацията на българската армия. Останете с нас, за да намерите отговор на тези въпроси. Аз съм Павел Донев, вие гледате НАТО 2006. Турция става член на Алианса през 1952 година. За голямото семейство за колективна отбрана тази страна е изключително важна, въпреки че в НАТО всички страни са равни. Турция е единствения мост на 26-те между изтока и запада и затваря южния фланг на организацията. Не случайно последната среща на върха беше проведена в Истанбул. Приносът на Турция в инфраструктурни фондове на НАТО от 1953 година до днес е 340 милиона долара. В резултат на това тя получава почти 5,2 билиона от натовски инфраструктурни фондове. Тези резултати нареждат южната ни съседка на второ място след Германия по инфраструктурни фондове, предоставени от Алианса. Военните в тази страна имат изключително място и благодарение на тях Турция има днешния си облик и световен статут. Това е мавзолеят на Мустафа Кемал Ататюрк. Една личност, която завинаги ще остане в историята на Турция. Една личност, която прави от една почти разпаднала се империя европейска държава. Една личност, благодарение на която през 1952 година става възможно членството на Турция в НАТО и вероятно през 2015 членството в Европейския съюз. Мустафа Кемал Ататюрк е турски генерал и политик, основател и пръв президент на Република Турция. Кемал Ататюрк слага край на отживялата османска династия, просъществувала повече от 6 века, като я заменя с конституционна република. Въвежда ново правителство, напълно олицетворяващо волята на народа. През своя 15-годишен мандат, продължил до смъртта му през 1938 година, Ататюрк прокарва реформи в политическата, социалната, съдебната, икономическата и културната сфера, нямащи аналог в никоя друга държава. В практическата си дейност и теоретическата си дейност Кемал Ататюрк се ръководи от принципите и основите на модерния европеизъм. Заменя арабската азбука с латиницата, забранява носенето на фереджета и фесове в обществени сгради и институции и установява равноположността на жените. Като партньори от Алианса, България и Турция поддържат тесни контакти във военната област.
В рамките на това сътрудничество между двете страни, министърът на отбраната Веселин Близнаков посети Република Турция по покана на своя колега. По време на визитата му стана ясно, че споразумението за военно сътрудничество между България и Турция ще бъде подписано съвсем скоро. Като по правило акцент в разговорите беше черноморското сътрудничество, а както добре е известно, позицията на Турция е, че за Черноморския басейн трябва да се грижат само черноморски държави. Друг е въпросът дали държавите са натовски или не. В момента се сътрудничим много ефективно в рамките на Алианса. Има много въпроси, които предстои да решаваме заедно, като две съседни държави, като две държави, които искат да работят за мира и за борбата срещу тероризма. И двамата министри изцяло подкрепят усилията за присъединяването на държавите кандидатки за инициативата Партньорство за мир и членство в Алианса. Планът за двустранно сътрудничество между България и Турция включва съвместно усвояване на пазарни ниши по линия на НАТО и в регионален план, насърчаване на директни междуфирмени контакти, а също така и обмен на кадри. Ние трябва да създадем възможности за много по-тесни контакти и за ефективно сътрудничество на различните фирми, български и турски, в областта на военно-промишления комплекс. Самите фирми ще намерят детайлите при това сътрудничество. Ние трябва да им създадем политическите предпоставки за подобно сътрудничество. И аз мисля, че с моя колега, министър на отбраната на Турция, сме готови да сътрудничим в тази посока. Не беше отминат и въпросът за участието на двете страни в мисиите на Алианса – Косово и Афганистан. В регионалното командване Кабул има възможност подготовката на българския контингент да се консултира с Турция, която е една от водещите страни по отношение на Афганистан. При предстоящото преструктуриране на КФОР, българският инженерен взвод вероятно ще бъде включен в турската инженерна рота. Министър Близнаков посети Турското Велико национално събрание, където се срещна с председателя му Бюлент Арънч. Уважаеми господин министър, добре дошъл. Sizleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görmekten mutluluk duyuyorum. Изразявам чувството си на щастие за това, че присъствате, че посетихте Büyük Millet Meclisi. Bulgaristan'la Türkiye arasında çok dostane ilişkiler var. Hem hükümetler arası hem de parlamentolar arası. Sizleri de Savunma Bakanı olarak meclisimizde konuk etmek bizi sevindirdi. Както между правителствата, така и между двата парламента на двете държави имаме много приятелски отношения и вие като министър на отбраната се радваме, че сте наш гост. Като имаме предвид, че и Република Турция и Република България са парламентарни републики, това очертава едно много добро бъдеще за сътрудничество между нашите страни. Ние имаме, по мое мнение, много добро евроатлантическо бъдеще във връзка с това, че и двете държави са членки на НАТО. И ние сме много благодарни за помощта, която Република Турция ни оказа във връзка с подготовката и реализирането на членството ни в Алианса. Бихме се радвали, ако ние реализираме по-скоро наше общо европейско бъдеще в рамките на Европейския съюз. Смятаме, че Турция като наша южна съседка би трябвало на всяка цена да стане пълноправен член на Евросъюза. Логичен извод от всички срещи бе желанието на Турция за интензифициране на сътрудничеството с България. Южната ни съседка е страна с огромен опит във военното дело и с дълъг стаж в голямото семейство за колективна отбрана. Страна, от която ние можем само да черпим опит, въпреки че съотношението между армиите и отбранителните ни структури е огромно. Функциите на Министерството на националната отбрана на Турция са разпределени между две съветничества и структури, подчинени на тях. Подсъветничеството по отбранителна промишленост е създадено по силата на закон 3238 и е орган, който има юридическа идентичност и специален бюджет. Целите му са да осигури максимално използване на местната индустрия, да повиши инвестициите, да осигури производството в Турция на всички видове оръжия, моторни превозни средства и екипировка за нуждите на турската армия.
от тези характеристики изпъква желанието на Турция да стимулира местната индустрия. Господин Гюлдоан, какво е мястото на компанията, за която работите на световния пазар? Аз съм маркетинг директор на турската авиационна компания ТАЙ. Тази компания е създадена през 1984 година с цел да подобри развитието на авиопромишлеността в Турция. След 22 години от създаването ни, ние вече имаме много важно място на световния пазар. Не се развиваме само в Турция, работим и по международни програми. Ако обаче сравним нашата компания с компании като Boeing и Airbus, ние не сме на такова ниво. Ние сме на следващото ниво в световната авиопромишленост. С какво точно се занимавате? Произвеждате части за самолети или осигурявате поддръжката им? Ние сме променили малко работата си. Произвеждаме части за самолети и самолетни платформи. Сега се занимаваме основно с 4 дейности. Първите 2 области са платформи за самолети и части за тях. Третата област е модернизацията на системите за самолети, а четвъртата, в която работим, е развитието на продуктите. Един от приоритетните проекти за модернизацията на българската армия е свързан с придобиването на многоцелеви изтребител. Това може да е F-16. Какво може да ни предложи вашата компания? Лицензът на изтребителя F-16 е притежание на правителството на Съединените американски щати. Ако между България и Турция започнат преговори за участието на Турция в този проект, аз съм абсолютно сигурен, че Lockheed Martin и правителството на щатите ще искат турската авиационна компания да участва в него. Само за поддръжка на такъв тип самолет ли става въпрос? Ние сега се занимаваме с модернизацията на изтребителя F-16. Да, можем да се занимаваме и с модернизацията, и с поддръжката. От разговорите тук успяхте ли да разберете какви са намеренията на турската самолетостроителна индустрия? Ще се включи ли в нашия проект за закупуване на многоцелеви изтребител или все още мислят? Вие присъствахте на презентацията и заедно с членовете на българска делегация и ние всички се уверихме, че това е едно високотехнологично предприятие, което използва последните достижения на техниката в областта на самолетостроението, на въздухоплавателни средства. Особено сме впечатлени от разглеждането на халетите, на работните места, уникалната апаратура, съоръжения, машини, с които те разполагат, които са буквално последна дума на техниката. И има възможност, разбира се, за доставка на самолети, изтребители, например, тъй като те работят заедно с Lockheed Martin за производството на F-16. Изключително широка дейност развиват по модернизацията на различните въздухоплавателни средства, също така хеликоптери, безмоторни самолети. Но това, което обсъдихме през последния час с ръководството на ТАЙ, за възможности, за обсъждане на възможности за евентуално коопериране или пренасочване на някои български специалисти и млади специалисти, инженери, които да работят в тази област. България вече си купи няколко хеликоптера Cougar. Можете ли да ни предложите поддръжка и модернизация на този тип вертолети? Да, ние имаме много добър опит. Не само с производството, но и с поддръжката на АС-532 платформите и в случай, че нашите приятели, нашите съседи българите искат помощ от нас, ние ще сме повече от доволни да я предоставим. Виждаме, че те правят и Cougar. Ние вече сме подписали договора за доставка на такива хеликоптери. Възможно ли да се договорим с ТАЙ за някаква част от поддръжката им? Възможно е, разбира се. Възможно е не само за поддръжката, но и за евентуална модернизация по-нататък. Вие знаете, че това е техника, която през няколко години трябва да се модернизира.
изобщо високите технологии се нуждаят от усъвременяване почти винаги. Каква собственост е компанията? В началото това беше турско-американска компания, но през 2005 година ние придобихме всички акции и нашата компания стана само турска. В наши дни собственици на компанията са Фондацията за подсилване на въоръжените сили и Турското съветничество по отбранителна промишленост. Компанията частна или държавна собственост е? Компанията е частна, но има и сериозно участие на Министерството на отбраната. Но всъщност компанията оперира като частна компания. Тя е регистрирана в Турския търговски регистър като частна компания. Господин Гилдоан, очаквате ли покана за участие в модернизацията на българската армия? Ние вече правим проучване какви проекти за модернизация развива България и имаме информация. Да, защо не? Ние мислим, че можем да се включим. Ще обсъдим възможностите за участие с българското правителство и възможностите за сътрудничество с българската отбранителна промишленост относно тези проекти. Това означава, че вашата компания е готова за преговори. Да, за всякакви разговори. Разбира се, това зависи и от добрите приятелски отношения между двете страни, защото ние трябва да поискаме разрешение от нашето Министерство на отбраната. За изтребителите аз информирах турската страна и нашите турски приятели, че този проект не може да стартира по-рано от около 2 години и половина, 3 години. Разбира се, ние ще поддържаме интензивни контакти, но така или иначе при изтребителите, при доставката, основният доставчик ще бъде фирма не Тай. Тай има възможност да участва като, да кажем, подизпълнител. Тя не е основният доставчик на изтребители. Интересно е обаче, че те произвеждат и някои видове самолети за наблюдение на морското пространство, оборудвани с всички съоръжения, и това също представлява интерес за нас. Евентуално може и да се доставят един или два такива самолета, тъй като е възможно цената, на която те ще ги предложат, да е по-атрактивна. Интерес представлява транспортния самолет А400, който те в момента разработват, тъй като той е с малко по-различни характеристики, както всички чухме от транспортни самолети Спартан, които ние ще доставим от Аления Аеронавтика. По-голям? Малко по-голям. Имаме и нужда. Ние имаме възможност. Ние сме се запазили една възможност с тези 3 бройки, които не доставяме. Разбира се, ние не ги доставяме в момента поради липса на достатъчен финансов ресурс. Но така или иначе всички подобни разработки представляват интерес за всяка армия, за всяка страна, включително и за нас. Както разбрах, сега се занимавате само с модернизацията на изтребителите F-16. За модернизационната програма на изтребителите F-16 Турция вече подписа споразумение с Съединените американски щати и с Lockheed Martin. И за тази цел, ако трябва да модернизираме нови самолети, трябва да подпишем ново споразумение с Lockheed Martin. Става въпрос само за F-16. Да, става въпрос за F-16, но не само за Турция. Ние също сме подписали с кралските йордански военно-въздушни сили за модернизацията на техните изтребители. В момента имаме договори с специалните сили за подобряване и интеграция на системи на хеликоптерите Black Hawk. Тази компания само най-добрите технологии ли използва? Ние използваме само най-новите технологии, разбира се. Това, което се опитваме да направим, е връзка между турската отбранителна аерокосмическа програма и чужди програми, които правим с компании като Boeing, Скорски, Airbus Industries. Ние си обменяме технологии. Опитваме се да вземем информация от тези проекти и да се развиваме. Като две съседни страни, аз мисля, че има възможност да се сътрудничим. Още повече, че Турция изключително много напредва в областта на високите технологии. А ние като държава, която се нуждае от
свежи инвестиции, от развиване на високите технологии. Вие знаете, че това е един от приоритетите на българското правителство сега. Имаме нужда от подобни контакти и от подобни идеи. Турската страна е отворена много за сътрудничество в тези области. България сърдечно благодари на Турция за подкрепата и за членство в Алианса и заяви, че е подкрепен на всяка цена за членството и в Евросъюза. В съвременния свят международните организации имат едно единствено бъдеще, което им гарантира успех. И това е политиката на кооперация и сътрудничество. Това беше всичко от турската столица Анкара. Очаквайте ни отново през следващата седмица, а до тогава можете да ни пишете на електронния ни адрес. Екипът на предаването ви пожелава приятен уикенд.